Помажи ме, Господи. Нека тази песен да носи Твоето помазание. Завесата на храма се раздра и в присъствието Ти влизам всякога. И с тази песен, Боже, на хвала покланям Ти се с дух и истина. Завесата на храма се раздра и в присъствието Ти влизам всякога. И с тази песен, Боже, на хвала покланям Ти се с дух и истина. Нищо аз не искам сега от Теб. Искам само Твоята усмивка и да радвам, Боже, Твоята душа. С живота си да отдам на Теб хвала. Нищо аз не искам от Теб сега. Искам само Твоята усмивка и да радвам, Боже, Твоята душа. С живота си да отдам на Теб хвала. Що съм родил, que milost si budbari, na que upravmande, taj vas de manu pre. Što sam rodil, que milost si budbari, na que upravmande, taj vas de manu pre. Vite na kafana pai, vite na kafana ya, janav ke man sarsan urodel. Vite na kafana pai, vite na kafana ya, janav ke man sarsan urodel.
Zašto sam urodel que milost si budbari naquel upral mande taj vazel manu pre Zašto sam urodel que milost si budbari naquel upral mande taj vazel manu pre Vite na kava da vai Vite na kava no ja Žanav ti man srsan murodel Vite na kava da vai Vite na kava no ja Žanav ti man srsan murodel Vite na kava da vai Vite na kava no ja Žanav ti man srsan murodel Vite na kava da vai Vite na kava no ja Žanav ti man srsan murodel
Кръвта ти свята ме изпълни, който за мен ти направи. Не осъди, не забрави, от това на кръвта ти свята ме избави. Възкръснато, ще любя мой, победи за безсмъртта. Възкръснато, ще любя. Христос е Той, Спасител мой, победи за безсмъртта. Гробът празен той остави, за Христос и те тъкани, победител над врага, победител над смъртта. Гробът празен той остави, за Христос и те тъкани, победител над врага, победител над смъртта. Възкръснато, Бога ще любя. Христос е Той, Спасител мой, победи за безсмъртта. Бога ще любя. Христос е Той, Спасител мой, победи за безсмъртта. Възкръснато, Бога ще любя. Христос е Той, Спасител мой, победи за безсмъртта. Възкръснато, Бога ще любя. Христос е Той, Спасител мой, победи за безсмъртта. Христос възкресне! Добре дошли на 50-я рожден ден на Леля Митроча. Айде поздравим! Моля ви, нека да я почетем. Не е време да говорим, време е да я благословим всички ние заедно. Искам да се молим за нея. 50-я рожден ден е много важен, даже Библията се казва, даже робите, които бяха роби, знаете, преди години хората имаха роби, на 50-та година
робите бяха освобождавани. И 50-та година много е важна, даже както хората казват, това е половин век и искам заедно да се изправим и да протегнем ръце към нея, да я благословим. Моля ви, сега е нейното време, нейния ден, нея да благословим, не да си говорим помежду си. Тук сме всички да я почетем, но и да изричаме думи на благословение, на живот заедно върху нея. Амин. Алелуя. Господи, благодарим Ти за живота на Леля ми Дължа. Благославяме, Татко. Благодарим Ти за това, че е мъдра жена, която съгражда дома си, която е покорна на мъжа си. Благодариме Ти, Господи. И точно сега ние благославяме, Господи, Те молиме дълбока старост да живее и да разказва за Твоите велики дела. Благодариме Ти, Господи, за това, което си правил през живота ѝ, че си я пазил през годините. Благодариме Ти, Господи, за занаята, който си ѝ дал. Благодариме Ти, Господи. Благодаря Ти, Татко, за сърцето, за мекото сърце, което има, за съдбата, която има, за толкова много хора, че насърчава и помага и ги благославя. Тя е благословение за толкова много хора, Господи. Благодарим Ти за щедрото сърце, което има. В името на Исус, ние Те благославяме, Господи, Ти изливаме и Те молим да я пазиш дълбока старост, Господи, да празнува рождения си ден. Господи, днес ние празнуваме заедно с нея и Ти благодарим за нейния живот. Благодарим Ти, Господи. Благославяме Те, моля Твоето присъствие, Твоята слава. Моля Те, Господи, повече да чува гласа Ти, повече да Ти служи. И, Господи, изричаме, че най-добрите дни са пред нея. Най-щастливите моменти са пред нея. В името на Исус Христос. Боже, благодарим Ти. Всичко, което е в ръцете ѝ, да благославя, да има успех. Господи, всичко, което е в ръцете ѝ, да има цъфтеж, да цъфти, да идва в живот. В името на Исус Христос. Благодарим Ти, Господи. Нейните деца, нейните внуци да я знам като майка на вяра, която изповядва, която обича, която се грижи. Благодарим Ти, Господи, за нея, за живота Ти. Днес ние се радваме, че Ти ни я даде, Господи, да я познаваме, да бъде заедно с нас, да я насърчава. Благодарим Ти, Господи. Да бъде по-огнена, с огън да служи, с огън да се движи, да запалва и други жени да горят за Тебе, Господи, в името на Исус Христос. И да предава своята вяра, Господи, на своите деца, на своите внуци, в името на Исус. Благодаря Ти за Чичо Мислави, благослави неговия живот. Благослави, Господи, да работят и да не се изморяват, да бъдат освежени от Тебе, Твоето присъствие, Господи. Освежени, Господи. Моля Те, всяка година да бъдат по-силни, макар и да остаряват, но да бъдат по-силни, по-свежи, по-усмихнати, по-радостни, по-доволни. В името на Исус. Никога омърлушени, никога изтощени. Но Твоето присъствие, Господи, молитвата, поклонението, нека да ги освежава. В името на Исус Христос. Благодарим Ти, Господи. Изричаме живот, благословение, изобилие, финанси. Изповядваме, Господи, да ги следват. Те, докато следват Тебе, всичко друго ще ги следва. В името на Исус. В името на Исус. Господи, благодарим Ти за този ден. Боже, благодарим Ти за този ден, в който Ти изпрати Леля Тони на тази земя. Боже, благодарим Ти за благоволението Ти върху нея. Господи, благодарим Ти за всеки един път, в който си пазил живота й.
Боже, благодарим Ти, че продължаваш да я пазиш. Господи, нека лицето Ти освежава дните на живота и в името на Исус. От радост в радост, Исус. От благословение в благословение. В името на Исус извикам, нека всеки Твой ден да бъде празник. Нека всеки Твой ден да бъде свежест в името на Исус. Да имаш силите на 20 годишна, мъдростта на 100 годишна и радостта на 50 годишна жена. Благодаря Ти, Господи, за нея. Благодаря Ти, Татко. В името на Исус Христос всички заедно казваме Амин. Ние можете да седнете, ние празнуваме по много различен начин и направо сега искам да го направя. Може ли само вашето внимание, тук сме за да почетем нея. Лелио, аз искам да ти благодаря. По принцип, моята Леля да прави връзката ние да бъдем заедно с пастор Веси Ангелова. И благодарение на нейния живот и моят живот се промени. Благодарение на нея Господ ме срещна с моята съпруга. И затова благодаря на Бога, ти си много ключов човек, който ни събра заедно с нея. И наистина днес сме благословени и ние за други хора. Но благодарение на тебе, благодарение ти, Лелио, за смелостта, за любовта ти, за подкрепата ти. През годините винаги си помагала с съвети, с финанси, с мъдрост, с това, че постоянно с Чичо ми работите, раздавате се за семейството и толкова сте хора за благословение. Благодарим на Бога за вас, че ви имаме. Сте такава опора в живота ви. Благодаря на Бог за теб, за това, че те има в нашия живот, за това, че Бог те изпрати в нашия живот. И както каза Ангел, чрез тебе ние сме заедно, Бог те използва за съдби. Има още много, за които Бог те е използвал. Ако един ден се чудиш дали Бог те е употребил някога, погледни нас. И ще знаеш, че си употребен. Благодарим ти. Ами докато Дева там принася своя подарък, искам да благодаря на Бога. Искам да благодаря на Бога за моите две години. Благодаря на Бога, че тя не е само ми братовчетка, тя ми е също сестра от Господа. Тя също ми е първа и аз благодаря на Бога, че тя е плътна до мен в най-трудните моменти. И аз, когато липсвам на моите деца, тя винаги се озовава. Благославим те в името на Исус, още дълги години да живееш тук, на тази земя, и да ходиш от слава в слава, от победа в победа. Благославим те, сестричка моя, с дълъг живот. Чест е да ти има в живота. Благодаря, Доничка, че си верна, честна, любяща, всеотдайна, изпреварна във всяко нещо. Винаги доброто идва от теб. Ти си много силна жена и аз го усещам много. Усещам го, като обичам децата ми, обичала си и родителите ми. Винаги си правил така, че не бъда аз винаги доволен от твоето държание. Благодаря ти, миличка. Благодаря, че ти имам. Тук съм си приготвил един подарък. Тези рози, ти си най-голяма държава. Господи, много по чуден начин на срещна Господи. И Бог да събра на това. Много по чуден начин. Благодаря ти за нея. Благодаря ти, Боже, за съпругата ми. За това, което му притежавам. Много съм благодарен на Бога.
че ти има живота. Благодаря ти, че ме захраниш. Ти си вечната рода. Аз искам да благодаря на Бога, на моя Бог. На първо място искам да благодаря за прекрасното ми семейство, което ми е дарила. Благодаря на Бога за моите деца, за Ангел и Роси, за Алексей и Тамара и за Златка и Албия. Аз благодаря на Бога за тези прекрасни деца. Благодаря на Бога за най-вече за моят съпруг, че той ме прави най-щастливата жена. Благодаря на моя Бог, че винаги и всякакъв той ми подкрепа. Благодаря на Бога, че той ми го изпрати Господ Исус Христос. Искам да благодаря на Бога също за всички ви, които присъствате в това тържество. Много съм радостна и благословена. Бъдете благословени, нека да се радваме в името на Исус Христос. Благодаря на Бога за всички. Аз съм ви приготвил един подарък. За моята Златка Дони. Браво! Мисля, че много мъже трябва да се учат. Нали? Жени, какво ще кажете? Дори на 50. Само чичо ми изпрелага в романтика. Що съм уродил, que milost si budbari, che upramande, taj vas da man pre. Što sam urodil, que milost si budbari, che upramande. Taj vas da manu pre. Vite na kafana pai, vite na kafana ya, janav ke man sarsan urodel. Vite na kafana pai, vite na kafana ya, janav ke man sarsan urodel.
Лошо съм уродел и милост си будбари на кел управ манде тай ваземану пре. Лошо съм уродел и милост си будбари na quel pralmande tai vaze manu pre vite na cava da vai vite na cava ya jana ti man sarsan murodel vite na cava da vai от Ангел, от Тамара и от Златка, също и така от техните съпрузи. Скъпи Дони, Слави и Атанасови, скъпи родители, с радост ви съобщаваме, че за вас има направена резервация за почивка в Турция. Специален подарък, готвен с много обич от вашите деца на 23 април 2026. Разбрахме, че това е била мечтата на Леля Дори. И е време тя да се сбъдне. Очакват ви дни, изпълнени с топлина, спокойствие и незабравими моменти заедно. Позволете си да се насладите на всичко, което ви очаква, защото го заслужавате. Ще имате специален круиз с кораб, приятно пътуване и вълшебна почивка. Също така, тортата и камерата са изненади от децата на Леля Дори. Хайде сега да се радваме, пуснете нещо танцовално.
Сърцето ми, душата ми, обичам те сега. Обичам те, Исус, за те топея. Винаги си ми за мен отворена врата и чакаш ме да мина аз през нея. Сърцето ми, душата ми, обичам те сега. Обичам те, Исус, за те топея. Исусе, Исусе, ще пея за тебе, само за тебе. Исусе, Исусе, ще пея за тебе, само за тебе.
Благодаря на Бог, ще има новия живот и ми правих много щастлив. Най-добрият път в живота ми и ми дава сила винаги. По-силно си от мен и ми правиш силен. Благодаря ти, миличка. Благодаря ти за всичко, което правиш, че си жертва за мен. Винаги ме изпреварваш да правиш по-добро за мен. Благословена да си.
Обърква си ме, много работлива, чиста, благословена. Колко по-прекрасно нещо в живота ми, да имам такъв човек, да благодаря ти, човек. Благодаря на Бог за тебе. Благословена да си в името на Исус. Амин. Честит рожден ден, майко, бъде благословена. Пожелавам ти от цялото семейство да бъде жива и здрава и винаги до нас. Честит рожден ден от моя майка, искам да ти кажа, че много те обичам и ти благодаря за тези 31 години, за които си ме отгледала, си ме възпитала благодарение на детето на баща ми. Не съм здравството на краката си, да съм един, да успяваш. Благодаря ви за това. Ти ти бъде бабо, много те обичам, да си жива и здрава, много благословена и много те обичам. Честит рожден ден, бабо, да бъдеш много благословена. Обичам те. Честит юбилей, мамо. Пожелавам ти много здраве, щастие и любов. Благодаря на Бог, че те има в моя живот. Ти си нашата подкрепа, ти си нашата опора. Много те обичам. Честит рожден ден на най-прекрасната Всекърва и майка. Пожелавам ти всичко най-хубаво в този живот. Пожелавам ти най-много да има здраве, любов, късмет и успех в целия ти живот. Най-вече да имаш Исус Христос в твоя живот. Обичаме те много, весел празник. Честит рожден ден, мамо, бъди ми благословена, жива и здрава за моето всичко. Извинявам се за кратката пауза, просто намирам да стоя малко. Още малко и ще го видиш, много ми липсваш, много те обичам, извинявам се, че не мога да бъда при теб, но сърцето ми е при тебе, мама. Обичам те, бъди благословена, жива и здрава. И това е от мен, от нас, мамо. Честит рожден ден на сестричке, Бога да благослови с цялото си семейство, каквото ми децата бъдни. Много те обичаме, миличка, бъди благословена, много ти се радвам. Бог да благослови. Честит рожден ден, Отцо, да си жив, здравейска и много благословена за цялото си краката семейство. Честит юбилей, баба Доче. Бъди благословена за цялото ти семейство и следвай мечтите си до край. Честит рожден ден, дами. Днес е един благословен ден за мен. И аз благодаря на Бога, че точно в този ден Бог благослови да слезеш на тази планета, за мен да се родиш. За мен е чест и привилегия, че имам такава изкърна, такава сестричка и такава братовче. Слава благодаря на Бога, благодаря на Бога за теб, благославям те още дълги години да живееш в изобилие и благодат. И Бог да е с теб. Честит рожден ден. Обичам те. Благодаря на Бога, че си до нас. Благодаря за всичко това, което правиш на мен и на моето семейство. Искам и пожелавам да си ми цял живот се такава щедра, благословена и винаги подкрепяш всичко, обичаш, като страдаш. Благодаря ти все сърце, бъди жива, здрава и благословена до края на дните си, с което прекрасно чудно семейство. Обичам те, Бога. Честит рожден ден, да си жива и здрава, благословена, от народното ни учи, защото мами за тази и още 50 години преживяваш. Живее става, си така помазана, се обичаш с Бога, да напредваш и да успяваш, както винаги във всичко, което правиш, да успяваш. Честит рожден ден, да ви благословена,
Обичаме те много и сме благодарни на Бог за твоя живот и за това, че ти имаш намеса в съдбата, която ни имаме. Благодарим ти и обичаме те. Честит рожден ден на благословения, обичаме те, изобилно благословени духовни и материални и много радости от Бог в твоя живот. Да, наистина, обичаме те с цялото сърце и наистина беше много голяма опора в нашия живот. Аз за това много ти благодаря, много те обичам и след така да си благословена, жива и здрава и дълги години да живееш на тази земя, да си наша опора. За най-добрата Леля. Честит рожден ден, Леля, да ти жива и здрава, все така добра, усмихната и красива. Пожелавам ти много здраве, защото ще стане на години. Бъди благословена с цялото семейство, обичам ви много. Честит рожден, Лелю, жива и здрава и всичко най-най желая. Здравейте! Искам да честитя на моята Леля и Комица, която много обичаме. Леля Доча, Лелю, обичаме те, ценим те, подарък си за нас. Нека Бог да те благослови изобилно и още 50 години да си с нас. Пожелавам ти много здраве, щастие, любов и късмет всички. Ти мечти да се сбъднат. Честит рожден ден, да жива и здрава. Господ да те благослови с цялото ти прекрасно семейство, обичаме те. Пожелавам много християнци. Тази година да ви даде това Божието, най-добро е учителите. Искаме нещо да щедим рождения ден на нашата прекрасна Комица, на нашата красива Леля. Нека Бог да я благослови. Искаме да й пожелавам от все сърце да бъде все така красива, умна и щастлива и никога усмивката й да не слиза от лицето й. Обичаме те, Леля. Честит рожден ден, Лелю, пожелавам всяка красотата, щастлива, благословена от Бог и винаги да си до нас. Обичаме те. Обичаме те, Лелю. Честит 50 годишен благословен юбилей на моята прекрасна Леличка. Бъди жива и здрава, Лелю, благословена, още много дълги години да бъдеш с нас. Благодаря ти за всичко, което си правила за нас, Лелю. Бъди жива и здрава и благословена с твоето прекрасно семейство. Много те обичам, Леличко. Честите да бъдете много прекрасна живост. Яко ми е подкрепила винаги, нека да ни живее това, а и ние ще познаваме. Нека и аз да кажа честит рожден ден на Леля Доча. Пожелавам да е жива и здрава, благословена в името на Исус. Честит юбилей. И за първи път правим такова видеоклипи, малко ми така. Здравейте, да си жива и здрава, с цялото семейство, най-главното със своята полинка, нашия батко. Здравейте, честит юбилей. Благодаря ви Бога за това. Нека празникът си родите за 50 години на този ден, защото Бог имаше това за себе, за да изпрати на очакването и за да се благослови за този път. Така благодаря ти от сърце за подкрепата и любовта, която показаха на мен и моето семейство. Искам да ти кажа, че за граница на едно семейство, което много те обича и за което може да разчита с вас. Обичаме те. Да се опразни. Дори Мишка да си жива и здрава.
Призовете главни и ти послушам говори, не са била таки. Устата ми е пълна всеки ден с хваление към теб. Призовете Божи и ти послушам говори, че не са била таки. Устата ми е пълна всеки ден с хваление за теб. Ел Шадай, остана средите всеки, само Божи, мощен Богицай. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Господи, силите сити, само Божи, мощен Богицай. Господ на силите сити, осведени на грош мощен Бог. Що съм уродил, ки милост си будбари, на ке управманде, тай въздълман упре. Що съм уродил, ки милост си будбари, на ке upravmande. Въздълман упре. Вите на кафа да бай, вите на кафа на я, жанав кеман сърсан уродел. Вите на кафа да бай, вите на кафа на я, жанав
che manzo de san rode. Лошо съм уродел, que milost si budbari naquel upral mande tai vaze manu pre Лошо Още веднъж честитам тебе, Лело, бъди благословена. Радвам се, че те имам в живота си. Благодаря на Бога за тебе, че си родила една прекрасна дъщеря, която организира всичко това. И най-вече си я родила, за да ви сестра, духовна и подкрепа за цял живот.
Ще се видим на 27-ми. Мангамата кичизъсто. Да, душин директ се кафта пъл. Чында? За фреско като това сари си. Мангата сте ми за здраве. Будка това стука по-ръсти към. Мака да сто писта.
Яни, далеко. Амия. 100 лева. 100 евро. 100 евро. Мати, рада и направи поздрава. За това, че сега да ги благослови на всички. Нека Бог да бъде винаги с теб и с семейството си. И най-много пожелавам здравето, щастието и любовта в този живот. Това е от мен. От брат и от мен. От Иван и от Ваня. Да, и това е от сина. Бъдете благословени